Здравейте, дами и господа! Днес е Международния ден на щастието. Но щастието за едни може да е нещастие за други. Например, сутринта жена ме събуди рано и измърка, скъпи. Искам да те направя много щастлив в леглото. Аз си казах, тогава остави се наспя кокошка така. На гости днес са ни едни музиканти, които правят хората щастливи. Група Джереми! Скъпи приятели, време е за щастливи мигове пред телевизора, защото точно в този момент започват! Срещнах една приятелка и видях, че е бременна. Казах и честито, кой е таткото, а тя отвърна, не знам. Ми, как така не знаеш? А тя, ми ей така, не съм любопитен човек. Сега обаче посрещнете две доста любопитни личности. Бабите Първолета Христова Гърбова и Щиляна Русланова Майнова. Първолетно! Чакай, че ме оплашваме. Ти чакаш ли първа пролет? Не, Щиляно, чакам лято. А, хубаво. Първолетно, ама... Тя, пролетта, идва преди лятото. Е, тя, пролетта, идва преди лятото, ама аз повече харесвам лятото. Е, ти харесваш лятото, ама... Първолетно, първо идва пролетта. А, като каза първо, да те питам, ама честно да ми отговориш, ти първият път от любов ли се отдаде или щото беше пияна? А, що за въпрос? Разбира се, по любов. Аз като си пийна много обичам да се боричкам с мъже. Виж там, Атанасова минава там. Всеки път ми се хвали как яла щраусово месо, пауново месо, тигрово месо. Ами това са много скъпи меса. Мъже и толкова ли е богат? Нема, работим в зоологическа градина. Ти чули, че Петева е родила? Не, но чух като забременяваше. Браво! Голямо слушане беше, голямо блъскане, голямо викане. Типове! Е, толкова време стоя на тая пейка, че задника ми заспа. Знам. Знам, Щиляно. Даже го чух как хърка. Не беше много добре. Аз пък открих страхотна промоция. Плащаш две обувки, получаваш трета безплатно. Чабе, за какво ти е тая третата обувка? Изобщо не ти трябва? Не ми трябва, ама е безплатно. Ма не ти трябва. Да, не ми трябва, ама е безплатно. Ма не ти трябва. Чакай, спри вече, разбрах. Чакай, пепе, за те питам нещо. Ти знаеш ли, че тая шаврантия, Първолета Гърбова, напоследок я гледам с бинокъла, излиза под ръка с някакъв мъж от тях, а е женина мръсницата му с мръсница. Първа на първо, Щиляно, говори за мен. Ама аз не ти се сърдя, свикнала съм ти. И второ на второ, той е мъж, с когото излизам под ръка от нас, е мъжа ми. А? Извинявай, Първолето. Просто чух клюката и я повтарям, защото ми е много прясна.
Кой е пуснал тая клюка? Аз я пуснах, ама понеже я забравих и ми е като за първи път. О, Стиляна, Стиляна. Аз пък се досетих, защо виждам как от твоя апартамент излизат само белокоси мъже. Що? Защото като те видят гола, ужасяват се и побеляват косите им от ужас. Мърголето, това е много обидно. Но пък е вярно. Да, но е обидно. Ма вярно ли е? Вярно, ама много обидно. Само едно не разбирам. Защо си си сложила тия бодливи, както си на прозореца там? Да не влезе мъж от там ли? Не, да не може да избяга отвътре. Аз се чудех, защо и касатора за водата вече не минава през вас. И побеля рано момчето на 25 години. Штак, бяла коса. Айде, ела сега с мен до аптеката да си взема едни противозачатъчни за по-добър сън. Как така противозачатъчни за по-добър сън, ма? Ми е така. Разтварям едно хапче в кафето на внучката сутрин и после мога спокойно да спя. Веднъж в един бар до мен се приближи някаква жена и ме пита: Готин, няма ли да ме почерпиш нещо? Вика ми: ако искаш, мога да ти дам шепа жълъди. Тя каза: жълъди ли? Защо жълъди? Аз: защото приличаш на Див Глиган. Днес тази жена е тук! Затова аз храбро ще се скрия, а вие посрещнете страховитата Албена. Здравейте, бе! Аз съм Албена, бе! И съм зажадняла за мъжка ласка. Толкова съм зажадняла, че като ми заговори така мъж, ме не стръхват космите на краката. Мъжете обаче нещо не ме харесват, бе! Като бях ученичка, най-красивото момче ме покани на бала. Казах му: не мога да повярвам, искаш ме за дама, а той не за дама, а за охрана. Толкова купнеех за мъжко докосване, че като навърших 18 години, се насочих към най-древната професия. Исках да бъда труженичка край шосето. Моето желание се сбъдна, но само наполовина. Приехаме на работа, но като плашило в една крайпътна нива. Абе, тапаци, бе! Не мога да разбера какво пък чак толкова не ми харесват. Обличам се добре, хубава съм. Лятото, например, излизам навън по електрикаво потниче и един ме спира и ме пита: ей, обичаш ли животни? Викам му: не. А той: е тогава защо имаш два таралежа под мишниците? Простах, бе. Абе, простах, бе. Всички мъже са еднакви. Искат само едно. Ама защо не го искат от мен? Постоянно излизам на дискотека и дебна за мъже. Дебна, дебна, дебна за мъже. Вчера идва един при мен на бара и вика: ще танцуваш ли? Казах: да. А той: супер, айде ставай, че ми трябва стола. Онзи ден пък идва едно такова нежно момче така. Хоп, хоп. И ми вика: извинявай, на колко си години? Аз викам: ей, Готин, ти си голям простак, бе. Една жена не се пита на колко е години, бе. А той вика: ама ти си жена. И си тръгна. То май и аз да взема да тръгвам, но преди това малка обява. Търся си мъж. Може и да ми изневерява. Ще му простя. То на покойник всичко се прощава. Уважаеми зрители, тази вечер при нас е световно известният цирков акробат и еквилибрист Енчо Кирязов.
тук са и двама негови изключително далечни амбициозни братовчери, които също смятат, че има какво да покажат на манежа. Дали това е така? Вижте сега! Ние сме братя Енчови. Ние сме потомствени акробати. Метнали сме се на бати. На бати Енчо Кирязов. Той ни е братовчет. Сега ще ви покажем какво можем. Това беше всичко от нас, братя Енчови, потомствени акробати. Ако искате да видите бати, заповядайте на 23 март зала Арена Армеец на 8-те годишни награди и на фондация Енчо Кирязов, която подпомага талантливите български деца. От 19 часа! Ха!